Дами и господа, този поздрав е специално направен за братята от Ракитово, най-баре Анди Бари България, за най-добрите в Ракитово, за Асен, Патрона и Борис, и за техния баща Ангел, Вали Гърмина, Асен и Борис. Пак им върви Авелака и Агили, за най-големите, за Асен, Патрона и Борис. Хайде, братя, Асен и Борис. Бабарено, Баро, Ракитово е фамилия, са Пашови и такива братя. О, Асен и Борис са възове на Ракитово. Всяка майка такива братя не ражда, те са вълци единаци и силен Бари фамилия. Кападвара в Тумен, Вали Гърми на Асен и Борис. О, пак им върви. В Ракитово дуй прала кана, дик е непрален.